Здравейте! Ние сме част от екипа на Космически предизвикателства. И тук до мен е кой? Светлин Пенков. Как се представи като мен? Сега ще представи ЕГД-то. И Даниел Ангелов. Супер! Тук сме, за да ви поканим да кандидатствате и да се присъедините към нашите космически кадети. И където... ще правим и хиперяките проекти и ще научите съвсем нови неща. Това, което мислим да правим, е да имаме един глайдър, който ще лети супер високо, ще кръжи над една област, която ще избереме за много важна. Ще гледаме Земята, ще направим една карта, точно като Google Maps ще излезне, и по него ще може да накараме другия проект, който ще бъде ровера, да навигира и да остави биореактора на най-удачното място. Ровъра, какво ще прави? Ровъра ще слуша информация от глайдера и ще се опита да намери подходящия път, за да достави суперценният товар, който ще бъде хипертехнологичен биореактор, за който Райчо ще ни разкаже. Аз не мога да кажа много неща за биореактора, защото очаквам от космическите кадети всъщност да пуснат всичките неща. Основна роля в програмата ще имат кадетите, т.е. хората, които селектираме тази година. Да. Те сами ще трябва да взимат характеристики за проекта, да мислят какво ще им трябва, откъде да си го вземат, какъв е най-добрият начин да го направят и в крайна сметка да реализират проекта. Да, и освен това програмата има нещо много уникално, което е, че всъщност самите участници са архитекти на програмата, т.е. ние очакваме от тях те да създават, да правят неща. Над 80% от времето да практикуват наученото. Ще имаме доста забавни моменти. Ще строим космически кораби като симулация, ще правим луноходни мисии. Ще правим луноходни мисии, ще кацаме на Луната, ще скачваме със съдове в орбита. Въобще е супер готино. Неща, които в България по друг начин не може да учите въобще. Ние казахме за хиперяките ментори, които ще дойдат и лекторите. Не, това го забравихме. Лекторите, да. Които са водещи технологии от NASA, от Harvard, MIT, Стамфорд, университети. Всичките са ни най-добри приятели. Наистина факт, в програмата участват водещи технологии и тематиките, които изискваме са от космическа медицина до астрофизика, орбитална механика, биомеханика също. Биомеханика, роботика, изкуствен интелект. Да, точно ще говорим за роботика, изкуствен интелект, за как да си направим яките контролни системи, нали, орбитална механика. Тоест, вие двамата сте много добри в роботиката и изкуствен интелект, което означава, че се опитате да направите, примерно, от прахосмокачката ми пълно от мен, нали? Това е нещо. Това е крайната цел. Общо взето... Всичко, което го дават по Discovery, ще го обсъждаме. Това, което говорят по Discovery, ние ще го правим. Да. Абсолютно, тази съм готвен, добре. Сега да идва сериозния въпрос. Какви хора търсим за програмата? Търсим мотивирани хора, които спане по 4 часа е напълно достатъчно на ден. Да имат повече свободно време, да се кефят на това, което вършат и... общо взето да са самонахъсващи се. Колко минимум според вас трябва да има един човек време и наистина да го инвестира в програмата, за да изобщо да си помислим да го приемем? Аз смятам, че от 20 до неограничено. Но... време на седмица. Абсолютно, на минимум 20 часа. Просто Тоест, в програмата наистина ще търсим, това съвсем сериозно, ще търсим бъдещи космически кадети, което означава, че трябва да жертват адски много време, не само свободно време, ами усилия. Най-вече работа и пак работа. Хората, които имат изключително голям опит с програмирането, с биологията или по някакъв начин са много близки до тези сфери, са още по-добре дошли. Значи в програмата приемаме по принцип наистина съвсем сериозно всеки човек, който иска да положи усилия, да е мотивиран и да има някакви резултати постигнати в каквато и да е област. Те като правят такива яки неща, те сами ще си отделят толкова много време за проекта. Да не избъркат с нормална образователна програма. Няма нищо. Всяка прилика с образователна програма е случайно.